Монолитното единство на модернизма ще имаме хармония на цялото и частите, т.е. заедността на постмодернизма. Вместо перфектната сигурност на държавата ще имаме свобода и отговорност на институциите. Вместо изрядна структурираност на държавата ще имаме функционална ефективност в обслужването на гражданството. Бъдете спокойни. ДПС! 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 Обявявам 30 минути почивка, след която нашият Висш форум ще продължи своята работа. Благодаря. Нямам идея, Кой беше този човек, знаете ли? Откъде Делегат да ли е знам? на конференцията? Не мога да ви кажа. Видяхме, че има мач с пистолет. Не мога да ви Арестува ли е кажа. вече? Вие видяхте, че го отведоха служители на охраната, така че... Може би да установят извършителите и подбудителите на този грозен А вие бяхте терористичен акт. съвсем на първия ред. Какво видяхте всъщност? Всичко се развие за секунди. Не искам да коментирам, аз просто нека да оставим
компетентните органи да си свършат работата, но наистина. Не знам, явно има проби в системата за сигурност. Нищо не искам да коментирам. Благодаря. Стой сега тук до мен. Юнота съм също разпитвах, но той, че това е абсурд, че такова нещо никога не е ставало. Да. Никога не е имало такова нападение. Да. Вие си видяхте. Не, разкажи ми какво видяхте. Видяхте. Какво видяхте? Видяхте и пистолета как штракна. Добре, да, как... Мислихте ли, че подобно нещо може да се случи? Имаш ли индикация? Аз не съм лице, който да казвам, ама изобщо не одобрявам. Това е родина, в която сме родили и не трябва да има националности.